Чуе, хора, мора. Ай сега имам пълна енергичка. Ко си пуснем? Ай сега той. И сега ако ще правим? Нема, може. Аре се. Има да не скари кия. Аре. Найди ле. Носи тъп. Умри. Иван им носи тъп. Ебания човек. Ебания на какво ме направи бе? Ебания, това ебания на какво ме направи? Гли това ебания на какво ме направи? Тя се обезредила. Мен ти е отстрада си чершав. Ване, отстрада си чершав. Иване, отстрада си чершав. Иване, усрал си, че е шафа. Иване, рипни бръже, че си усрал чаршафите и органя, бе. Ако се насереш усъня си, се усираш верно. Така че, да. Аре, гръмната се. Абе, какъв е той рунгеле? Не! Беше малко вмъкване. Какво става с рисуването? Няма да се. Така. Мали, аз се върнах в пералня. Глед. Глед. Аз съм пералню, виж. Аз съм пералню. Енерги. Коса с енергито ще правим. Мяри съм стос. Ади газ. Таран. Как съм го направил, Иване? Аз станах на някаква пералня. Браво бе, Иване! Айде бе. Аре газ. О, не, някаква ракето. Гръмнахме. Куцни го на X. Човек, куцни го на X, бро.
Убивам го нека. Ади беги. Ади беги, бе! Гръмна кораба, бе. Що са ми тия? О, за тия. О, човек! Аз мога да спечеля герой! Той явно така се печели у Windblade. Windblade. Трябва да събера 60 токена. Аз сега имам 30. Мани. Мале, аз съм на 9-то място. Спокойно. Грим, един дет се казва Грим, е на 20-то място. Аз съм Грим Лок и съм на 9-то място. Мисля да си сменя нейма. Ма не знам дали мога. Майче не мога. Ето я Windblade. Ма, тя явно се печели по някакъв специален начин. Явно по този начин се печели. О, човек! Кога ще събера пари? Да си купиме. Не, тук са пари. Тук пари ли ще купувам? Тук по-не нещо ще правим. Дедо ми ще играем, айде. Аре, какво тук видео? Аре, маните се, бе. Най-ни краю. Най-ни краю, бе. Ади газ. Карай живот. Ванчо, време бе. Дедо ми тук иде. Да ми скари книга. Ида за рекия. Аде бе. Аде ма. Гръмни го тоя. Гръмни го тоя, дедо. Гръмни го доя, дедо. Гръмни го, беде. Гръмни го тоя, дедо. О, човек, събрах кинти. Много кинти събрах. Мега много. Трябва по 2 златни куба купувам. Да си целя. Аре, разбили. Аре, гасиване. Гръмни са.
Нека да помисля. Не! Виж! Виж бе! И така, хора, очаквайте от мен още